Намираме се на сцената на Балкански младежки фестивал на Летния театър. Това са моите колеги водещите. Лазар Вълчев от група 032 и Лъчезара Кънчева, най-секси българката за 2009 с Александър Иванов. Най-интелигентни от водещите. Все пак трябва да си окана някога. Оле, колко си... Това е нашата сцена. Която вече е празна. Да. Обаче пък е много яка. Само звучителите са там. Мен е супер гадно. Да. Добър вечер и добре дошли на четвъртата фестивална вечер от Балкански младежки фестивал Младостта на Балканите. Ти какво ще кажеш? Микрофона 16-тия днеска не ни работи. Какво се случва? Дай се. 16-тия пореден Балкански младежки фестивал се организира с подкрепата и спонсорството на община Сандански. Моля да чуя вашите аплодисменти! Сандански, къде сте? Да благодарим и на организаторите Сдружение Балкански младежки фестивал Младостта на Балканите с директор госпожа Емилия Спандониева Маринова. Да кажем вече чао. Айде, чао колеги. Чао. Чао, чао.